Участваха 11 държави с България, 10 страни съюзници, с военноморски сили, с патрулна авиация. Също така имахме морска патрулна авиация в рамките на това учение, което е мярка по предното присъствие в НАТО. Така че отработваме наистина така сериозни действия с нашите съюзници. На въпроса за броя на унищожените мини в Черно море, до този момент са унищожени общо 5 мини, една от които беше унищожена от военноморските сили на България на 30 юни. За получаване на информация за кораба, командването е разпределил на морска тактическа операция по морска сигурност, която е много релевантна в днешно време на фона на събитията в Украйна. Българските военноморски сили, наред с съюзниците ни, демонстрират своята готовност да осигурят икономическата дейност, да осигурят сигурността в нашата зона и ние ще продължаваме да го правим това. На кораб с въоръжени опасни лица на борда му, готови да окажат Формироването е създадено на 1 октомври 1970 година. Сухопътни лодки с техните екипажи и